какво става готини хора? Както видяхте, днес ще ви представим един страхотен стол, който е само за играчи и само за терикати. Да, това е AK Racing за терикати или казано накратко AK Racing Nitro Black Carbon. Защо е за играчи и за състезатели и за турбогазари? Защото целият е черен, целият е кожен и има карбонови елементи. Което какво означава? Означава само едно готини хора, че това страхотно столче е нещо, което може би всеки един от вас иска. Но нека да не преиграваме. Както виждате, столчето е изключително здраво и приятно за а, гушкане, нали, ако се чувствате самотни, защото то си е направено на цената на много скъпо удоволствие. 599 лева струва този прекрасен стол, който. Тежи много по-малко от всяка една дама, която сте си харесали, и много по-малко от всеки един господин, ако случайно вие сте дама. Та 24 кюца идват в пакетчето, около 32 идват с кашона. Стоварват ви го готените хора пред вас и ви оставят на едно 40-минутно мъчение на сглабянето. Ние обаче тук сме си го спестили и виждате нитро карбон блек в цялата му красота, великолепност и прекрасност. Време обаче, да, ето, това, този страхотен кадър, виждате, това е една прекрасна седалка, една прекрасна облегалка. И разбира се, за да бъде коледно, какво правиме? Слагаме му шапчица, защото а, само след бронени секунди този стол ще бъде подложен на абсолютни тестове. Какво е важно, освен на цената и разбира се а, колко тежи това столче. Важно е да разберем дали, случайно ако сме поедри господа или дами, дали ще може да ни издържи. Ами да, готиният стол, а, Carbon Black Nitro на AK Racing, може да издържи до 150 кг. 150 кг. Бая трябва да си хапнете, за да станете 150 кг. Само искам да ви кажа. Дори и да изядете 5 кг сърми на коледа, няма да станете 150 кг. Но ако коледа с 5 кг сърми за вас е всяка седмица, имате шанс. Но нека да не натоварваме, нека да не натоварваме а, до максимален предел. Падна му коледната шапчета, затова ще се сложа на себе си. А, но за да не натоварваме до крайен предел този страхотен стол, е време, разбира се, да поканя и моето опитно зайче днес. Моето опитно зайче днес. Някои от вас, може би, го познават. Други го мислят за нърт. Трети а, мислят, че той е най-добрият играч на StarCraft 2 в България. А за мен той е типичният геймер, който ще трябва да седне на този стол и да го тества. Може би ще си кажете, ама той не е терикат, той не е състезател. Вие не познавате стаки. Затова, направо, сядай. Така, ето. А, е кое е най-важното нещо? е нещо за. Кое? Кое е нещо за един геймърски стол? Разбира се, неговото високо качество, защото все пак, когато даваме 599 лева, все пак стола трябва да си заслужава. Какво ще кажем за Карбон Блек? Ами, именно, че е изграден изцяло и тапициран от много висококачествена изкуствена кожа с специални текстили, имитиращи карбон, които има как да видите. Ето, сега ще ви ги покажа. Ето, почти целият стол е покрит с такова нещо. Ето така се прави. Ето така. Благодаря, се едно казваш с ръка. Да, общо взето, това, това е. А, това е. Oh. Това са специалните неща, ела тук. Е, това е най-готиното нещо. Нека започнем отдолу-нагоре, защото това е най-важното нещо. Лично според мен, готини хора за един геймърски стол, особено такъв, който е за терикати. Черно! Черното винаги е новото черно. Да, това е след малко. Но най-важното нещо е, най-важното нещо е, разбира се, неговите колелца. На един стол за 599, ако а, паркета ви е някакъв скъп, е най-важното той да не бъде съсипан от колелцата и разбира се, да може да се търкаля супер лесно. Ето, виждате. Имайте предвид, че в нашото студио ходим с обувки, има песачинки, и затова от време на време ще чувате едно припукване. Но това е. Ето, виждате ли, аз ще съм много добър татко. на нани, нани, бебче. Да, няма значение. Веднага след това, какво следва след невероятните крачета и колелца? Разбира се, неговото окачване. Ако обичате, може ли нагоре-надолу, хода... 10, 10, 10. Как може да познаете как може да познаете един стол дали става, един геймерски стол дали става. Само по едно нещо. Аз ще ви кажа. 12 см е хода на окачването на този стол, което какво означава? Не е много, но е точно толкова, колкото ви трябва да се пъхнете под бюрото или ако бюрото ви е ниско, така лекичко да. Сеш? Дигам се, свалям се. Но, а, продължаваме нагоре. Та, преди, преди обаче да приключим с окачването, трябва да кажем, че то е газово, че то има е гаранция от EK Racing. Знаете, че EK Racing е световен лидер в в газарията и разбира се е супер лесно и удобно да контролирате дигането и свалянето с едно супер готино палче от ясната страна на вашия стол, тъй че като го сглобявате, ако случайно се окаже, че той е в лявата част на стола, значи сте сбъркали грандиозно нещата. Така, но так да, ето, дига се и се сваля. Но по-готиното е, че именно с това палче има още една функция, която може да изпълнява, а именно... А може ли само Легишко легичко да се облегнеш, да дръпнеш малко тук така, моето момченце? Ксено си на фризьор или на заболекар. Така, когато виждате, аз опитвам се, опитвам се да го заклата, ама не става. Със също това палче, бутам го на, назад, опа, дърпам го навънка по-скоро и започвам да го клатя. опа, спокойно няма, бе. Спокойно няма да, няма нищо. Не се притеснявай, няма да боли. Ето. Даже, айде, за да, за да стане още по-ясно. <laughs> <laughs> как подскачи <пускайте> като зак? <laughs> Ето, виждате, вече може да се, да се клати. Но, <плес> да, разлашкай се сам, айде. Лашкай се сам. Тъй, че да. <плес> да, сега не може. И сега вече може. Навънка вече трябва да може да се клати. <плес> така. Продължаваме нагоре, където идва, може би, най-важната част, уважаеми зрители, от а, един стол, лично според мен, а това е седалката. Добре, тук ли искаш да гледам? А, това е седалката. Ето, така ще. А, това е, разбира се, седалката. Може да се изправи само за малко, за да я покажем. Изправи се. Така, ето, това е седалката на AK Racing Nitro Carbon Black. Какво виждате в нея? Да, възглавничките по -ще ги коментираме. То е ясно. Тя се мърда и се сваля надолу, но това няма никакво значение. Виждате прекрасната кожа и какво? Плътния слой пяна върху който сядате. Но това няма никакво значение, защото това далеч не е най-важното нещо в този стол. А то е, че столът, самата седалка е с 30 градуса наклон. Това, което си говорихме, когато спорехме с таки и за кожата. Ела, заповядай. Седни. Седни. Ето така обаче, искам да си в... в а... Точно така. Сега дигни малко възглавничката. Не там малката. Дигни още малко с ръчички. Точно така. И сега резко си вкаря гъза назад. А, така. Доста по-удобно, нали? Чувстваш се, едно нещо не е наред, нали? Ми, всъщност не. Така е наред, ама да. А така. така е, да. Перфектно, нали? Така, е така е супер. Това е идеята на тази седалка. А в комбинация с а, възглавничките, които получавате за врата, стаки примерно много, много, не се кефи като е закачен на стола, той сам се слага. Ето тук. Да, аз, аз я намествам така, защото не съм достатъчно висок. И за това. Да, но а, примерно тя може да се седи така, може да я хванете благодарение на това пластмасовото и за самата облегалка. Но. По-важното, уважаеми зрители, е, че всеки един стол на AK Racing идва със такава, с една такава възглавничка и с една такава за кръста. Но преди да продължим там, ще минем и през един много друг важен елемент на самата. Тук сме. Точно така. На един много важен елемент на... от самата седалка, който е веднага след него, непосредствено след а именно тези а, облегалки или подлакътници. Защо е подлакътници? Защото вашите лакти опират на тях. И там ръката ви почива. Дали когато изчаквате да зареди някоя игра, дали когато гледате филм, дали когато играете, защото има хора, които се... Да, той просто харесва. Но, ето с това палче тук, натиск, дърпате го, штрак, дигате нагоре и то се да, дига не, нагоре. Ти си ги вдигнал максимално. Да, а вече на, като го штракнете, може надолу. При премиум моделите на EK Racing... Можете да правите и така с подлакниците, но в случая с нитрокарбон блек няма. Това как да се случи, но повярвайте ми, не е толкова наложително. Oh, да си взема малко въздуха. Не е чак толкова наложително. Да. да, не е чак толкова наложително. Продължаваме обаче напред с другото важно нещо, което трябва да знаете за нитрокарбон блек, а именно неговата облегалка. Както виждате, Стаки, който нали, представлява един типичен Terricat геймер, който може да си го позволи това, постоянно се а, наслаждава. Пусни се, пусни се, няма да паднеш. Няма да паднеш. Аз ще държа, айде. Облегни се, бе, мен. Облегни се, бе. Облегни се спокойно, пусни се. Няма да ти изтърва. Той е защото се люля. Ето, виждаш ли? Да, няма. Той е изчислено. Изчислено е. Страхът е голям. Добре, изправи се, Дарък. Не, няма да паднеш. Добре. Къде да го докарам? Добре. Опа. Айде докарвам ти го тук, пациента. Тук само така. Да. Най-якото нещо е, че, нали, примерно, ако сте много готин геймър и приятелката ви е попалава, може направо стола да бъде не просто стол. Нещо се Е, заключих люлеенето. Е, перфектно, нали? Точно това е най-важното нещо. Самата облегалка може ли да се изправи? може да не се изправи? Същност, самата облегалка, ако може колегата оператор да покаже тези форми на, на страхотната облегалка. Да, Discurs". те. Да, ти, Дискървс, да, това всъщност са атлетичните форми на облегалката на вашия стол. Дали тя е мъжка или женска, това решавате вие, а. А тези, тези прекрасни издотини всъщност са прекрасните форми а, на, на вашият стол, който ще бъде ваш партньор почти до живот, лично, лично мое мнение. И винаги ще ви гушка, дори когато не искате. Колко... До животна гаранция има. Колко... Не, глупости. Три години гаранция. А може да стане и пет. Да, три години гаранция, може да стане и пет, ако си доплатите. Затова резко. Резко давайте. Но другото важно нещо, което трябва да изясним е за геймърските столове и е специално за нитро, за блек, т.е. се, за нитро карбон блек стола, който разглеждаме в момента. Нито един от геймърските столове не е с а, такава рейсинг визия поради простата причина, че рейсинг седалките са много удобни. Напротив. просто изглеждат, <съща> много... <съща> просто изглеждат много футуристични и предразполагат за добра ергономия на самата седалка. Няма такова нещо. Предполагам, че повечето от вас, които са сядали в истинска рейсинг седалка, говорят такава в рейсинг автомобил, са разбрали, че това е може би най-твърдата и най-надобната седалка на този свят. Но, тук е защото изглеждат по-агресивни, изглеждат по-готини и така нататък. Всички... Чакай, ще стигнем до там. Другото важно нещо, което трябва да отчетем за AK Racing и стандарта, който те поддържат, е именно, че всяка една част се продава и се предлага отделно. Тоест, независимо дали, а, примерно, щупите, да не дава Господ, а, укачването, крачето, колелцето, подлакътника или каквото и да е, загубите си възглавничката, вие можете, да си, вие можете да си купите допълнително такъв продукт. Да, а, благодаря ти, Стаки. Другото важно нещо и отличително за AK Racing е именно високия стандарт на производство, което те поддържат, а всеки един от шевовете е просто перфектен. Ако случайно намерите... Ако случайно намерите... Да, все още е тук. Ето. Чакаме, чакаме. Ето, това са примерно вътрешните шевове на AK Racing. Това е разликата между AK Racing и всички останали. Ще кажеш, че галя на нещо друго. Така. Женски. И така, виждате естествено и отличителното лого на AK Racing, което винаги ще намерите на възглавничките и разбира се в горната част на стола. А при по премиум продуктите малко по-надолу. Ето тук. Където разбира се. Примерно на мен някой ден на стола тук ще пише господин Ананиев. На първо, бе, три. Така, другото важно нещо, което трябва също да отличим а, при гейминг столовете. Искам това да се види веднага, ако обичате. Добре, не може да се види. Играе на много странен вид а, дженга, но няма значение. Та, другото важно нещо, което трябва да знаем за AK Racing а, Nitro Black. Е, разбира се, неговата структура. Да, може да не спираме да си говориме. Шевове, може да се клатиш на него, да се дигаш, да се сваляш, да ти е удобно. Ля, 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 ля. Не! Това го може всеки един стол, за какво трябва да дам 599 лева? Трябва да дадете 599 лева поради една проста причина, защото този стол е точно това, което виждате и точно това, което ще усетите, когато го докоснете, когато седнете на него, именно. Най-високо качество. Целият стол има метален скелет от олекотена стомана, което, разбира се, придава една страхотна масивност и издръжливост, такава каквато много от другите геймърски столове ще ви предлагат, но на за не повече от една година. Този, както разбрахме, има 3 години гаранция, която може да се удължи до 5 години. Другото важно нещо е, че върху този метален скелет не са поставени просто рециклирани материали, като например тълъшит или пиана някаква измислена или примерно на някой старт, примерно рециклирана пиана и така нататък. Напротив, изцяло висококачествена пиана, която ще достави до вашето тяло възможно най-високото удобство. Което, както знаете, вече ако сте ходили да си пазрувате при матраци, всеки ви казва, тази технология прави така, че тялото ви да се чувства в абсолютен покой и мускулите Ви така ще починат много по-лесно. Което всъщност е доста голяма а, доза истина. Другото важно нещо, което трябва да отчетем, е, разбира се, ергономичната форма на AK Racing Nitro Black. Както виждате, тя е изключително агресивна, изключително много издатини, изключително много а, шевове, много добра комбинация от материали и може би си казвате, а бе това е много натруфено, бе, бат! Ама не е всъщност. Всъщност е доста удобно и всъщност е доста семпло и изключително, изключително комфортно. Мисля, че в заключение да, това е поредният AK Racing стол, който ще ви достави неиз... просто неизмеримо удоволствие да седите върху него. Наистина ще ви докажа каква е разликата между това да имате стол за 600 лева и да имате стол за 300 лева или за 100 лева, дай си Боже. Знам, парите не ги копаеме, нито ги изхвърляме през а, отвори на нашето тяло, но когато става въпрос за, за удобство и когато става въпрос за здраве, винаги трябва да си помислиме два пъти преди да купиме нещо. Има една много хубава поговорка, че ефтиното е скъпо и аз го подкрепям на 100%. Поредният ЕК е, Рейсинг Стол, а, Nitro Black, наистина, шегата на страна, Както за тарикати, както за състезатели, така и за абсолютно нормални хора, които искат да си купят черен стол, който да има удобен. 70% от ежедневието ни преминава седнали в офиса или в училище или в университета, или вие, скапани късметлии, които играете по цял ден, също прекарвате близо 70% на стола. Затова замислете се хубаво. Дали. Трябва да си смена видеокартата до 1080 Ti или трябва да си взема някаква хубава видеокартичка. Тъй че... Да. Тъй че да. Това е. Представихме ви AK Racing Nitro Carbon Black. Страхотен стол. Лично ако трябва да бъда честен, моят е плеер AK Racing отново. И ако а, имаше вариант, би го сменил с този, защото аз съм влюбен в черният цвят и в начина по който е изработен на този стол. Наистина, комбинацията между карбон и черно е доста, доста атрактивна, не изглежда като BMW тройка 98 година, напротив изглежда доста по-добре, но пък ще се радвам да разбера и вашето мнение в коментарите под това видео или в момента в чата, ако го гледате и искате да споделите вашето мнение, защото е, то е важно за нас. Както казват всички големи компании, разлика, че ние не сме голяма компания. Ние просто сме пичове, които искаме да ви кажем дали това нещо е добро или не. Затова оставям ви. Благодаря още веднъж на, на стаки мен, че беше част. Заповядай да се, да се поклониме. Благодаря за това страхотно участие. Да, да той, е не е седял достатъчно днес на, на стол. Затова наистина ще се радвам да ми споделите вашето мнение. Ви останете с нещата, които правим в Gplay TV, защото ни предстоят супер готини.